Здравейте! Днес имаме за тест един изключително силен класически нов модел на Audi. Audi SQ8 с бензинов двигател, V-образен, 8 цилиндров, 4 литра обем, 507 конски сили мощност. Новото Audi SQ8 има класическите елементи, които виждаме при всички модели на Audi, но разбира се, специални, нови, добавени компоненти, които отличават изключително спортната насоченост и големи динамични възможности на тази кола. Новите HD матрични LED светлини, например, дават един нов светлинен подпис, един нов изглед на автомобила тогава, когато е тъмно. Задните светлини са OLED, също напълно нова технология. Има много интересни елементи в външния дизайн на автомобила, характерни S елементи, както и в интериора на колата, като например червените шевове или колани, за които след малко ще говорим. Това, което веднага отличава този автомобил, разбира се, е неговата визия с класическата решетка на Audi, но с ново оформление, което има предната част. И разбира се, неговия много впечатляващ общ силует и външен вид с 251 мм разстояние от пода до терена. Това е автомобил, който има и реални, истински, сериозни офроуд възможности. Тези нови S-Line елементи, за които говорим, придаващи тази наистина впечатляваща визия на колата, са свързани с новите джанти, с които оборудван модела, или с впечатляващите отвори на спойлера. Те имат и много пряка функция за охлаждането, за работата на отделните компоненти в задвижването на колата. В нашия тестови автомобил виждаме едни наистина впечатляващи 22-инчови джанти с прекрасен дизайн, зад които личат червените спирачни S-Line апарати. Спортната визия на модела се подчертава от елементи като, например, огледалата, които са в сребрист металик и дават едно допълнително усещане за динамика при движението. Новото Audi SQ8 е, разбира се, един автомобил от възможно най-високия клас, най-високия и ценови клас. Цената на колата е 221 873 лева, но трябва да отбележим факта, че в момента има налични бройки с преференциални цени, а детайли за тях могат да бъдат открити на сайта Audi.bg. Поръчката на напълно индивидуално конфигуриран нов автомобил за даден клиент отнема 4 месеца, което съвсем не е толкова дълъг период от време. Интериора на Audi SQ8 откриваме характерните за Audi елементи. Разположението на приборите е изключително елегантно с инфотеймент системата в средата на таблото и с много голям информационен панел, информационен кокпит зад вулана. Като конструкцията е така елегантно направена, че всъщност никаква част от информацията не е закрита с вулана, който пък е класически спортен, с дупчена кожа и, разбира се, тези S елементи, за които говорихме при показването и на външните детайли на автомобила, отново са на лице червени конци, които свързват отделните кожени покрити, отделните елементи вътре в салона.
самата тапицерия, която е кожена от балкона с много красиво направени шевове под 45 градуса, ромбоидна структура има самия стил на изграждане на покритието на седалката. Червените спортни колани също дават това усещане за динамика и за силните възможности, които автомобила така или иначе притежава. А те са впечатляващи, защото говорим за използване на 8-цилиндров двигател, 507 конски сили максимална мощност, 770 ньютон-метра въртящ момент. Разбира се, задвижването е на 4-те колела, но заедно с тази базова информация трябва да бъдат споменати много детайли, които характеризират спецификата в управлението и в използването на този толкова силен автомобил. Audi SQ8 се предлага стандартно с електронно управлявано въздушно окачване, с изключително бърза реакция на амортисьорите в рамките на няколко милисекунди при промяната на пътните условия и на движението на автомобила. В същото време опция е реално активно окачване с променлива характеристика на твърдостта на елементите от окачването. Той е в комбинация с спортен диференциал, който допълнително променя предаването на въртящия момент към колелата, така че да бъде стабилизирана колата, и това е част от общата програма за стабилизация, която включва пълния контрол на електрониката над поведението на шасито чрез различните елементи, които изграждат пътното поведение на колата. Плюс това трябва да отбележим, разбира се, че задвижването е на 4-те колела, система Quattro, характерна за Audi. И още един ключов елемент има значение при контрола, който човек упражнява над тези 507 конски сили и 770 ньютон-метра въртящ момент. И това е възможността за изменение на посоката на движение на задните колела над 60 км в час и под 60 км в час. Тогава, когато паркираме, например, Audi SQ8, колелата в задната ос имат известна възможност да имат изменение на ъгъла на движение, противоположен на този, който имат предните колела, за да стане паркирането по-лесно. А при движение с по-висока скорост, допълнителното стабилизиране на автомобила идва от вземането на позицията на задните колела. Така че имаме реално и управление на 4-те колела, плюс управление чрез стабилизирането на автомобила на въртящия момент, на предаването на силата, която идва от толкова впечатляващия двигател. Важно е също така да се отбележи, че двигателя е с впечатляващи характеристики като сила и като възможности от една страна, а в същото време разхода, който са постигнали в Audi, е около 12 литра. Нещо, което на пръв поглед не изглежда чак толкова ярко в съвременния свят, но при положение, че колата има тези възможности, този обем, тази големина и сила, начинът, по който се стига до сравнително ниския разход, както и до умерените емисии, които има този автомобил, се постига всичко това чрез изключване на 4 от цилиндрите тогава, когато върху двигателя има ниско до средно натоварване. Тогава от работа се изключват 2, 3, 5 и 8 цилиндър и двигателя работи като 4 цилиндров, което води до това намаляване на консумацията на гориво и на вредните емисии. При подаване на газ прави впечатление работата на 8-степенната скорост на кутия, която е с много бърза смяна на предавките. Много бързо реагира автомобила, въпреки сериозните си размери и тегло. Ускорението от място до 100 км в час става за 4 секунди и 1 десета. Максималната скорост е ограничена на 250 км в час, макар че според мен автомобила има доста по-сериозен потенциал. Динамичното поведение се подчертава от звука, който идва от изпускателната система. Над 1500 оборота се отварят едни специални клапи в изпускателния тръбопровод, които дават онзи спортен звук, който човек би искал да има тогава, когато в ръцете си държи кола с V-образен 8-цилиндров двигател.
този звук е още по-характерен тогава, когато сме в динамичен режим на движение, има комфортен режим, режим при който работата на колата е възможно най-ефективна и разбира се офроуд, при положение, че SQ8 има толкова сериозен просвет от 254 мм, нещата наистина могат да бъдат много приятни и удобни тогава, когато излезе колата извън пътя. Всички тези системи за контрол правят управлението на SQ8 леко, независимо от потенциала от силата на автомобила, защото контрола при разпределението на въртящия момент, всичко това прави карането доста приятно и доста меко, независимо от факта, че наистина това е един много, много сериозен, много силен автомобил. Всички тези системи, плюс разбира се пълния набор от електронни помощни програми, които очакваме да има в един подобен автомобил, дават възможност за това различно усещане, което човек може да има зад волана на SQ8. От една страна, това може да е наистина един супер силен, много динамичен, много агресивен автомобил на пътя и в същото време да се управлява много леко, много приятно в един коренно различен ритъм. Представихме ви един наистина много впечатляващ автомобил в днешния ден. Смятате ли, че бензиновите двигатели с вътрешно горене изобщо имат бъдеще в автомобилната индустрия? Вижте и другите ревюта, които сме направили. Харесайте част от тях, разбира се, стига да имате подобна оценка. Не забравяйте да се абонирате и за нашия канал в YouTube.